Отново сме тук. Вие видяхте през тези 4 години какво се случи. Когато ни управлява движение за права и свободи, не се прави нищо в малките населени места. Видяхте го. Тук сме. Да подкрепим нашия кмет на село Манолич, Бълген Кадиш. Да подкрепим нашите кандидати за общински съветници, както и нашия кандидат за кмет на община Димитър Гавазов. Умолявам ви, този път нека да бъдем обединени. Защото преди в нашето управление, когато управляваше движение за права и свободи, всички сме свидетели как ни уличка по уличка, камъче по камъче градихме. Но за съжаление какво се случи? След 4 години дори не можаха това, което направихме, ние да го стопанисват. Това е управлението на другите партии. Затова бъдете обединени и всички заедно да можем да живеем по-добре. Независимо, че съм народен представител от Сливенски регион, аз ще бъда до вас, ще подкрепям кмета, нашия кмет, който съм сигурна, че още на първи тур ще бъде избран. И заедно с колегите народни представители, защото сме 4, ние ще градиме, ще продължаваме да градиме за община Сунгурларе.